Здравейте, предаваме от Hypixel, опа, добре, съм да изключа сега. Ще играем на няколко игри днес. Мисля, ако не лаги толкова много, колкото изглежда, ще играем. Да. Това е предимното, което ще правим. Аркейд, не е благодаря. Следващия ми епизод може да бъде пък в Jerry and Harry сервера. Естествено няма да оставя премиум играчите ей така, без да им дам да поиграят малко. Аз се интересувам от Мегалас. Да, така има много различни игри, няма да ги играя всичките, дето ще са на 30 000 минутен епизода. Да. Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Не чули? Бе, с маняк. Айде, ще пробваме от тук. Ще тук ги на всичките игри. Май лоби не е. Ами аз тази сега мега лаус моите момичета, тъй че... да, лаус. Пейнбол. Какво бе? Да. Дипловите или бе? Машини за пуканки. Ето, мега лаус. И сега, тъй като аз много не разбирам, и се подреждам инвентар, да има правни количества от всичко. Ето там печелове, там аз се чудя кой ще моля. Майко! Това е Hypixel. Това е неговия сервер, впрочем. Той и от този сервер и Mineplex са най-известните в целия свят. Трябва да се избера клас. От тук ли беше? Не беше тук. Аз не съм играл до съм Мегалаус. Няма тук със сигурност. Не. Майко, рано съм тук. Ето. Скелетон. Зомби крипър. Има и Херобрайн, но той е за Ендерман. Крипър. Амаз. Скелетон, кефи, базбая. И где тук? Не знам какво значи това, така че газ, ари газ. Не са получи, значи я връщам за в лобито. Аз съм човек, който се отказва много лесно, защото съм маняк половина. Така, значи играем на друго. Бачко! Много интересно. Впрочем, това е премиум сервер, ако някой не премиум ма гледа, да не си прави труда да влиза тук. Аз естествено ще дам IP-то в описанието. Няма да оставя ей така да блите байра без да пустите този сервер. Естествено няма ви купувам игрите тия деца без премиум, затова не дейте да справите грешни изводи. Да, може би сте ме гледали, когато Demon 122 и мога един друг ма чакалиха. И големи мастите двамата обаче. Признавам ви. Големи масти, голямо нещо, голям човек.
Как лаги? Може да лаги малко, защото настройките не са много важни сега. Настройки. Да, аз играя на бонус. Бързо, мъжетлено, изключено, естествено. Когато не приходи, не са грамити. Вече, да, по-мисли на лаги. 4, аз ще го оставя на 3, защото не е кеф. Така хора в такива сервери с много играчи, естествено, че ще ви лаги, защото няма как иначе. То, ако не лаги, не е сервер. Да, не ви препоръчвам да играете, както знаете, не ви препоръчвам да играете в в Инкрафт. Хора, те уния банват с едно, ако не банват някои майките им ще изгорят в ада. Не искам да ги обидя, ама сега хора, нещо не съм направил на бана. Просто е тъй, защото ги е кеф. Кой съм направил, който и кой не бръса просто като галош и тече как водката. Да, бяхте съвърни, когато намеря по-читав сервер. Така сега просто кеф, не? Защото не е кеф. Здравейте, пак това е сервера Хиренджер, естествено това не е лобито. Иначе, ако това беше лобито, хората играчите да са хипер малкото и хипер тъпия сервер. Сега тук ще джъмпим. Джъмпва, защото там не бива. Искам да се осирам как за студовно. Някак си грозни. Много лаги хора. Как се осирам. Аз се джъмпа малко по-странно, не го правя на мулти-джъмп. Защото виждате защо. Защото много са лъзгам. Впрочем, видяхте Smart Moving. Нямам 122 и един негов приятел ми го показаха. Играхме в един мап за Smart Moving. Ако успя го накарам този човек да играем пак заедно на този мап, ще го помоля и да снимаме. Там да гледате как се осирам, защото аз не знам. Ало! Дома, козо! Гледайте. Дома! Арма! Ти! Бей! Ате, бей! Къде бей, бе? Herobrine Chamber. Съвърнем, кога сме в лобито на Herobrine. В лобито на Herobrine Chamber. Това е... Да, това е фул място. Herobrine Chamber, не съм естествено. Ето Хиренджер. Сега направо гледайте. На ваш място бих направил стоп и бих го видял. Ето сега сте го видяли хубаво, че сте го стопирали. Готови сме. Ай, пуснете му вътре, масти! Вие чукундурите. Така, чукундури. Чукундур с място.
моите момчета. Само аз ли съм тук? Добре, хубаво. Защото само с един не е много забавно. Аз май сигурно сте видели как мачакалят. Как се прави маняк. Се справя да чупиш като жена. Вземи отвори и ти да направи си нещо, бе, чукундур. Аз майната. Да. Няколко минути ще бъдем тук. Я, не знам до кога. Просто окей, Где задыхаю? Чакай. На мой дом вылечку. Если что может. Не гарантирую. Почвам да предам с по-уж качество. Айде играем, една игра. Ай, чао! Не знаеш, почна съм там. Да, от това бе свидетел. Бях там, бе, маняци. Ай сега кажа Herobrine. Това на гранатна статия. Play. Това е играта на перата, но тъпо измислено моите хора. Да, мислех, че ще успея да го. Що няма друг бе? Има. Е там един чукундур ми са чукундури. Он е тръгнал. Play. Не може да джампи. Всъщност това е целта на играта, да не може да джампи и тролваш. Тя само за тролна на нещо. О, всяко се окаже, че не е два. Моняка тя тъп. Да, не знаете ли колко ма два на пи. Вадно е, че аз не съм. Трябва да целим Сембър първа. Ето една факличка. О, целих. Това не ви дава никакви точки. Защото ме да бягам, да гледам на това на където ли е било. И сигурно на коня, ама гони, естествено. Не езди тук, защото знае, че арената. Да бе, майне, аз ли съм единствения? Готово отстраних един. Другия! Загубих.
Zakali беше ето. Репита. Good job за теб. Да, good job, нали съм аз. Не знам много рецептите. Да не остюмни, бе. Пик, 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 пик. Бърз. О, бро. Udem killer. Ma beh. Ai, nate. Jungle Wood. Wings play. Da. Само тези двамата ли са чукат? Ще пукнеш, ще пукнеш. Какво сега ще ме... Тут пак как ма... Да, загубих.